Пане! Там бе! Там ще рече да ми е спомни. Аре, просто! Опогина! Това направо ще го смили цял толкова зъби. Иди там на по-полигатите, какво там? Аха, полигато. Там е по-ката, снимай. Това ще пада преди него. А не, пак. Ей, браво. Други си идиоти бързат. Брат, не аз кара. Той леко подкача. Значи колко по-тежък, по-силно трябва да си. Да. Според тонажа и гъста. Според тонаж, върнеш ли гъста и направо е там се издумка. Това се ми е страшно, като прави такива. Мамо! Майкро! Хубаво, че се отказва другата група. Малко бавно. Ама добре, ми падна на работа. Ама...